Да ви честитим празника и да ви попитаме носи ли ви самочувствие името на светите братя. Благодаря ви. Честит празник и на вас, разбира се. Като застанахме горе на плочата, която отбелязва началото на класното училище, създадено преди 149 години, казвам си, Боже, каква сила заимали тези хора да създадат нещо, което оцелява времето 150 години, дано и ние да правим такива неща, които да оцеляват по-дълго във времето. Това ми дава сила, че ние продължаваме тяхното дело. Дали достойно, дали малко по-малко, но все пак продължаваме по техния път с преклонение, с надежда, че ще бъде за добро. По какъв начин учениците ще усетят празника? О, сега голямото ми участие беше празник в двора на училището. Наредихме най-малките ни ученици, първокласници. От години говорим за конкурс по кръстопис. Наградихме ги, деца пяха песни. Получи се празнична атмосфера. На моето бюро е една уникална книга, която авторите от четвърти клас ще подарят на библиотеките сега, като се приберем по училище. Посветение на светите братя, на тяхното дело, с надписи и ръкописни, с рисунки на децата и наистина уникална, единствени екземпляри. Те се подвързали и така. Готвим и друга книга, но може би по-нататък към завършването на учебната година. Тя е с над 100 автори, малките ученици от първи до четвърти клас. Какво означава това, че над 120 годишната икона няма да бъде понесена на празника? Какво означава това? Не, ако не поканят, ще има хора, които да я понесат. Ако общината реши, че тази икона трябва отново да поведе дори малка част от хората и ако изберат нас да бъдем част от това, разбира се. Това е чест, огромна чест. И упование. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.